За Жоро, дам ти този телефон, да му кажеш, ще го търсиме и много е загазил. Никой не ми каза какво да правя, на кой плащам и какво правя, това си лично моя работа. Разбрах, че имате среща с твой топилец. Ако искаш да си я видиш цяла, знаеш какво да направиш. Остави парите му, дявчите. Още се чудя как станаха нещата, така че господа милиционерите се озоват на точното местенце. Ако сега тръгнеш с тях, край! Забравяш за мене! И аз се прибира и моля ти се... Повече коки, тук на работа нямам. Абе са тук, махай се всичките! Какво ти става, че стига, бе? Големия мъж той! Предател! До тук бях с простотите, бе. Това е положението. Водят към теб. Много рано си стана. Много рано си дошла. Имам работа. Аз очаквах да спиш още. Не ми се спеше много. Ходахме да пием малко с Коле с съсъчето. Аз Коля и със съсъчето. То са едно нещо нормално. Затова ли дойде толкова рано? Не, дойдох толкова рано, защото имам работа, обаче какво прави с тия хора пак? Слушай, съпробвам ти го обясня много кратко и моля те ми има някакво доверие. Имам преди някакво доверие. Един от двамата ловци ме е предал. Чингетата знаеха всичко, когато ме разпитаха, завириш. И аз няма го разбере тук, като си седи в таванчето. Кой от двамата обувци ми спретне и ми обърна живота нагоре с краката? Да, ще излезем, да, ще се напием, да, ще бъдем много близки. И те някои от двамата сам ще си спират, видиш, сам ще си стърват. Те са тъпи. Аз бях мозъка на тримата. Всяка вечер, продължение на 2 години, съм се чул кой б**ал ме на Хендри. Ами не знам, ти си знаеш, ама мислиш ли? Да, а начин да започнеш уж на чисто, ама с приятелите от миналото. Чай, бе, не сме ходили да крадем нещо, бе, да продаваме наркотици ли? Ами аз къде да знам какво правите. Няма ами кето казвам ти, и моля се, просто ми вярвай, разлежиш, просто ми вярвай. Добре. Ти си единственият човек, на който аз вярвам, просто ти ми вярвай, брат. Добре. И аз само съм вратня си взема ни работи, тук че трябва да работя на сина. Окей. Аз съм тази, която го предаде, а го упреквам и го съдя за действието му. Но ако му признаеш, ме намрази. Ти го изяде, аз в момента останах гладен. Няма значение както да е. Ей, стоял си гладен, те мога време да мастериш. Ами на мен ми се яде шоколад, Боби. Как ще го ядеш като пълни по прес? Еми, виж, ти казвам. Е, за 20 минути ги какво направи, кой им бокал изяде? Той яди, той ще купим после. Гладен ще седа, ме. Гладен ще седа. Ако си гладен, нямаш нищо. Кучета ме яди, ме. Това го казва, бе. Това куто е така. Айде, бе! Къде ходиш ти? Как си? Добре. Здравей. Оп, леко, леко съм убит. Айде! Много ми айде! Много пътувания, много неща. Айде сега. Тя да разказваш? Какво ви разказвам. Чай сега и запусти преградите. Най-важното е, че вече съм разведена. Браво, бе! Браво, бе! Много бързо. И бързо, да, бързо стана. Само чакаме сега решението, чисто документно. Супер! Да. Супер, да. Защо така се посърнала така? Ами, защото не мога да се зарадвам нещо. Ти как ще не се радваш? Виж, че нещо хубаво си направя. Абсолютно, нали? Свърши работа. Това нещо не оправя. Нещата, за които заминат там, се наредиха, така че какъв проблем? Всичко супер, спокойно. Абсолютно няма защо да се притесняваш. Най-важното, което трябваше да го направиш, да го направи. Да. Стига. И аз съм звънял ли? На мен не ми е звънял специално. Но това е трябва да те натържава. Ще звъне. Не го мисли въобще. Айде, аз не мога да разбера вече. Родиш, не ми си яде, обаче не мога да разбера защо постоянно трябва да е... Стига.
Не съм го изолила, крайна сметка. Успокой се, пръщат път. Може е супер, не. Ехо, стига. Успокой се, къпни нещо, моля те. Ще оправите нещата, бе, човек. Как ще да е, отивам в хостела, само ще оставя багажа, защото... Чакай, бе, че ни в хостела, почини ви жена стига. Не мога, защото Драго, нали го знаеш как, ако винаги трябва някой да го замества и много е зле вече. Аз ще дойда малко, чули? Да, чао. Тиня ми брак приключи, но се надявам си ясен скоро да се оправим, защото това много ми тежи. Значи, вижте, какво ме тапа на страна, нека сме на темата малко, искам да ви кажа нещо. За утре ще дойда от двама човека да гледа стаята на Митко. Какво? Това, което чу. Стаята на Митко е свободна и Бобка. Ще интервюрам двама човека. Не е свободна стаята на Митко. Око, не ми кажа, кое е свободно и кое не е свободно в моят дом. Аз съм ли ти? Митко сам каза, че е напуска, така че стаята му е свободна. Те в момента са свободни, стаи са на Стефания и на Митко. На Стефания стаята не е свободна, че тя се е предплати момичето. Не знам какво се случва в момента. Значи? Значи, Митко ми каза, че си изнася. Престани. Бобка, от хостела парите, които изкарваме, и Митко ги изкарва. Неговия найем се плаща оттам. Чудесно. Не се плаща вече, защото той каза, че напуска този дом. Бобка, аз ти казвам сега, че не го напуска. Не ми пускай по масата колко. Казах ти нещо. На Митко стаята свободна и утре ще дойде да гледа двама човека. Добре, не е свободна, няма да се освободи. Аз ти казвам, аз няма да стане това. Няма. Това изобщо няма как да стане. На Митко стаята ще бъде пусната под найем само през трупа ми. Ало? Къде си, Илана? Значи, слушаме много внимателно. Оставаш във вас. Хубаво, ще видиме кога ще разходиме. Брат ти спокойно, няма да избяга. Много ми е важно. Имам много важно нещо, което трябва да говоря с тебе. Затова моля те, изчакаме. Жоро, какво става? Какво става? Що си тука? Къде Галя, ме? Какво става? Тия мръсни, не ми връщат Галя. Дадах им пари, дадах им всичко. Запалиха ме с жалкия джип, не се върнаха, не ми звънат. Не знам какво се случва, разенеш. Откачил съм. Гадни, къде ми мъжката дума? Едно казват, друго правят. Не знам. Как така? Смисъл всичко? Не знам какво се случва. Какво правиш ти тука, бе? Какво правиш ти тука, бе, смешник? Решил съм да поговорим. Който пиленце е при нас. Поговори ме. Мисли за Галя, моля ти се. Сашо, излез. Жоро, сигурен ли си? Сигурен съм. Излез. Моля те, направи глупости. Мисли за нея. Кажи, бе. Кажи, какво искаш, бе? Аз изпълних моята част от сделката. Какво? Защо не ми я връщате? Какво искате повече? Донеска... Нова пратка. Трябва да я прекарваш. Това искаме от тебе. Казах ти, че няма да се връщам повече в този бизнес. Ти не си в положение да казваш какво искаш. Вие сте много големи мишки, толкова години сме ви хранили, сме ви поили с баща ми. И сега какво? Сега твоето гаденце е точно при нас. Мишки. Трябва да слушаш това, което казваме. Защото ще ти я връщаме на парченца. Кое харесваш повече? Краката? На тази имаш няколко часа да помислиш, преди да почнем да ти я давам. Ще ви се сипа, казвам ли. Помисли се. Сърце, оста. Остава, Жорко, всички наред ли? Нищо не става. Откачил съм. Що е късне? Ония се увлякли Галя. Дадаха им откуп, запалиха ме бокуците, взеха парите, избегаха. Не мога да ги намеря. Не чувам, не знам какво се случва. Разбираш ли? Ти от това са ония келеши са. Отвлякли се Галя. Да. Иска да се върна в бизнеса и аз нямам друг избор. Разбираш? Няма какво да правя. Чак. Ти ще знаеш, че... Звъня ми бацила. Това на от затвора го познавам. На оня ден
ми звънна и ме офертираше за това да сме пазили някаква мацка. Аз го отхвърлих, защото викам с тия работи повече не се занимавам. Каква мацка, бе? Ами това вързам в момента, това мога да е Галя. Ми дай да направо действам, чуй се с тези тапанари, дай да действам от име. Те не знае, че аз съм тук, те не знае, че аз бачкам за те. Добре, добре, дай, звънкай веднага. Аз звънка моите хора. Ще му звъна на това, ще му кажа, че ме интересува. Действам, звънка веднага. И че... Добре, хубаво. Звънка. Добре, айде, айде. Ало, Янко? Ако Филип не сте не разбера къде е Галя, отивам директно ги погребвам тя к***та. Но ако не разбере, връщам се в бизнеса, нямам друг избор. Не мога да позволя и падна косъм от глата на Галя. Ай, готово, ще спи. Хайде, бе, Митаче. Хайде, стига толкова. Ставай. Ехо. Моля те, бе. Давай, взел съм ти кафенце, се събудиш. Хайде, хайде. Ставай, ставай, ставай. Абе, Пепи, какво искаш от мене сега, бе? Кафенце ти носа. Я го пробай. Чакай малко. От твоето. Той първо... Или съм ги объркал. Добре, добре, пробай моето. Нито едното, нито другото я ръж. Стига, бе, човек. Нищо не ти харесва. Нито е на джизве. Пепи, тук никой лично пространство нямаме. Ари, там не ми беше по-добре, ама... Е, тук всеки влиза, излиза, отварят ми хладилника, някакви други хора си да позволят да задържат храната. Тук какви е студентски живот, моето момче, това е положението. Еми дай утре гащи, ще ми смъкнат от Е, чак толкова няма. Нали видя вчера с момичето как се получиха нещата? Между другото, за той момиче Пепи да ще се кара много. Колко си ми Пита си мърчен, си ми приятел? Айде, вижте се. Глия го. Ти обаче Пепи ма е тази спраша. Аз страдам тук за немало ви. Вече. Глия го. А ти не ми кажа какво да забравим. Аз знам аз как се свалят мацки. Аз ако искам, ще свалям. Еми, айде да свалим някой вече да забравим за старите Пепи, работи. Първото, което аз казвам. Аз мога да съм се разделил с моята приятелка, ама вътре сърцето сега съм обвързан. И плюс това, на това момиче съм дал цял буркан лютеница. Искам да отиш да ми вземеш лютеницата. Разбираш ли? Защото тия буркани, тия домати са брани, айде да ти обяснявам, че толкова ти разбира и главата. Не искам никой да ме сватосва. Само като се сетя, че Стефания се запознахме по същия начин, ми става още по-кофти. Ти дали си имаш приятелка, бе? Е, имам си. И тя да ми е най-вярната на света. Мога да ви имам любовта и на вас. Е, добре, искам сега да се почувам. Моля те, Пепи. Много съм се бъде, че нама. Не, такова кафе не пия. Запомни, ръш или блибия. Аре, да ми тази, какво е това ръш или блибия са? Такова. Фиала захар, добре. Ти не си кафеджия, че да знаеш, ти си пиеш от бутката кафето. 2 грама спокойствие няма. То ако не е един луд, друг луд ще ми звъни. Казвай, защото заспивам. Какво се напълваш, бе? Разстройство ли имаш? Къде съм? В легото съм, казвай, че ми се спи вече. Ами щупен ми е крака в болницата съм. Иван ме тогава няма да се. Как ти е в болницата? Ами е така, щупиха ми крака. Как се щупи? Една джипка голяма мина покрай мене и ми мина през крака и ми го направи на фастъци. Ами скорошно оздравяване, Муцанче, когато мога ще мина. Няма кой да ме вземе, Муцанче. Разбираш, че не мога да глода. Хубаво, айде идвам. Обличам се и идвам. Като излязаш, ще звънна пак, айде. Срещу. Остава ви да ще помага нещо, но то ако не се занимавам с тебе, с това ще се занимавам. Вижте ми повече от жени. Чупил си крака. Фъстът си му станал крака. Кашу му станал. Ти гледай, поне ти се пази, че да не ми тебе да прибрам от някъде. Милички, колко като го знам колко търпи на болка, 100% агонизира много. Трябва веднага да отида и да го видя. Жоро. Какво става? Слушай се. Обадих му се. Отправих се там, че нямам кинти, че това, че онова, че лапнах въдицата общо взето. Сега извикахме на среща на едно старо предприятие от Хепи Соц още. Не мога да не е там. Имам предвид, не мога да не е там. Добре, това е супер такова. Не съм, брат. Обаче много съвпадение, бе, човек. Мисля, докато си говорихме, те ми споменаха там Руса, не знам си какво, някакви такива неща. Руса и че на бивш гангстър някаква... Колко бе, човек? Колко хора са вечни днес, оне те? Добре, дай ви инфо. Са, влязах в интернет да ти го покажа, а то път за късмет имало някаква държавна обществена поръчка, нещо такова и намерих чертежа на самото предприятие. Бе, значи от една страна се влиза. Е тук. Да, тук е държа така. Тук е. Добре, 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 добре,
Ти не тръгваш никъде, ти оставаш тук. Сигурен си? Имам хора, които действаме, да. Спокойно. Добре. Окей. Добре, айде. Айде. Не знам, дано с тази информация да съм помогнал, да не съм му навредил, защото знам го какво ще направи. Ало, Янко, действаме по план. Имам тук план за действие. Събирай там хората. Искам се само да вземеш коли, които да не се набият мъче. Айде, трябва. Работа ще стане доста напечена. Нали водка искахте, бе? Си го платиш това скъпо. Аз го да прачите, приятели. Аре, бе, брат, когато чакаме, бе. Ти си познал. Тия път двамата сега поправят тук. Я внимай къде си, къде си, как се държиш, бе. Това да ти отрипиш бар, ще ти разкопчава. Няма други места, къде си. Ти къп си, бе. Остава тук. Откъде да знам, приятелите на Филип тук се разполагат, се носи от някаква ложа ли, да знам. Айде, много добре си сега. Приятел си ти место да не зачувам. Ела ти ще ти да кажете сега ми колкото се пожелава на главата. Изобщо не искам повече да виждам тук. Що? Това цел, да? Какво толкова ти е? Нали сме приятели? Ама не знаеш какви приятели ще ти дават те. Що? Приятелите не се предават, пичове. Защото на една злощастна вечеринка само ние тримата знаехме за какво става дума. Така е, да. Обаче ченгетите като ти знаеха всичките детелчета и не съм се изпял сам. Знаеха обаче, ще замисли. Кой друг освен нас знае истината? Абе, ще се замисля. Махайте се от тук, махайте се. Ай, ще съжаляваш за това, знаеш. Ако не са тия двамата, не знам кой може да бъде. Бабо Станче? Бабо Станче? Калина, защо си дошла пак? И аз съм тук ли? Не, не е тук. А не, сигурна ли си? Да, сигурна съм. Не всички са лъжци като тебе. Не всички умеят да лъжат. Бабо Танче, виж, аз ходих до Белгия и се разведох. Вече съм разведена. Моля? Абсурд. Наистина. Направих го по възможно най-бързия начин. Сега чакам само решение. Един документ. Свободна жена съм и искам... Моля те. Калина, аз може да съм стара. Но не съм толкова глупава. Как става това? Абсурд за няколко дена. Кого лъжиш пак? Ти какво си? Дошла си да ти чистите ли? Не, не идвам за... Знаеш, че аз не иска да го търсиш. Бабо Станче, виж. Много ви обичам и двамата си, Ясен. Много държа на вас. Ако имаше как да върна времето назад, наистина нямаше да го направя. Моля те, трябва да ми кажеш къде е, за да му обясня. И ние те обичахме. И ние. Но ти провали всичко. Ще ти кажа къде е. Ако искаш, иди и го намери, каквото той реши. Моля те. Той е в хижата. Каза първо, че ще мине през информационния център. И тогава ще отиде в хижата, където винаги се осамотява. Където винаги страда. Ако там го намериш, намериш. Повече не мога да ти кажа нищо. Добре, мерси. Това е, повече не идвай. Ако той ти прости, и аз ще ти проста, но не ти ли прости, той няма да ти проста и аз. Жената е права. Много ги разочаровах. Джулия! Джулия! Какво, Сашо? Ела за малко, ела. Добре ли си? Добре съм, Сашо. Не виждаш ли, че съм много добре? Седа тук сама зад бара и се занимавам с някакви салендури от средновековието, които си мислят, че могат да се държат с една жена, както си иска, само защото са мъже. Ама от тук, като запалят към някъде по-на изток, какви са тия хора изобщо? Саше, разбера. Саше, разбера. Обаче аз ако направя нещо по-сам, Саши... съм виновна, нали? Моля те, успокой се. Филипе, яла за малко. Спри, спри там, спри. Как се виждаш? Филипе, какви са тия хора? Това са... Какви са тия хора тук, които водиш? Абе не са хора това, бе. Не приятели? Никакви приятели. Как мога да си позволя такова нещо тук в този бар? Няма ли да повече, спокойно, в смисъл... Всеки си води тук, всеки хора и правят каквото си искат. То път им каза, де му се не ти... Чуй ме, бъхни ме, слушай в момента, знаеш какво? Повече да не съм ги видял тук. Повече, ма да не съм ги видял. Да, бе.
И ще направя следното нещо. Ще те глоба резка. Разбираш ли ме? Ще те глоба заради това нещо. Няма си позволяваш тук да водиш някакви... Не съм ги водил, бе, човек. Жоро, не съм ги водил, че навлеци. Какво да ги направя? Слушай ме, Жоро те назначи, но аз ще уволна още един път, ако случи това нещо. Няма разбрахме ли? Спокойно. Все едно съм поснал покани и за някакви затворници и престъпници тук. Сутринта с Жоро с мутрите се занимаваме. Сега тук с някакви келеши се занимаваме. Не знам ли какво става. Разбрахме се с тебе, нали? Отиваме година. Как си, Джулия? Нещо има ли ти? Има ли ми нещо, като ме гледаш? Съжалявам много. Това са ни... Да, не ми говори, защото държа нос и съм много нервна. Колко момиче като те съме с тия глупаци. Просто не мога да таковам. Това са едни глупаци, дето преди имахме един бизнес с тях, сега не мога да се отърват. Дълно се не види. Не съм те питала. Джулия е страшна мацка. Дълно не остане с някакво лошо впечатление за мен. Не, не се виж, моя с малко повече прокат. Да, да, бе. И моето синьо е по-хубаво. Ма трябва ти да отида ги оправя вече, защото... Моите обаче не растат. Чакай! Чакай, че ще падна. Ами леко върви. Какво има, бе, колко? Колко, какво има? Като някой гъска с топ. Колко и какво става? Ох, чакай, чакай. Чакай сега, чакай, чакай, внимателно. Упани го сега той. Дай, колко? Дигни го, чакай, чакай. Лекичко. Как си чака главата? Сай главата ти да мисля. Дигни си главата, дигни. Колко, какво е станало? Защо си гипсиран крака? Абе, един джип ми мина през крака. Пресичам тъмани. Направо ме смаза. Ох, милички, как сега ще мине? Смазаме. О, добре, че е Йоана. Митко и на него му зънах веднага дойде. Ако не, Митко няма кой да ми помогне! Боби, сега не е тук, ама. Ох! Коги, че е залухав, е залухав. Ама какви сте шофьори? Как така може да мине някакъв джип през крака му? Митко, моята помощ е Митко. Марко, няма кой да ми помогне, тука няма кой за две минути внимание да ми обърне. Стигате, нали ние сме тук? Ох, много ме боли. Сега не оставям те, ще се чуем. Ох, чакай, къде тръгна, стой. Имам работа. Стой малко. Сипете ми една чаша мляко, калци си трябва да пия, бе, хора, бе. Еми, гладен съм, нищо не съм ял днеска. Два часа в болницата, гипса ми слагат. Ох, милички. Като гледам с този крак и се за моя и направо на огъдно става цвет, как ме болеше. Остави го твоя. Твоя какво? Изкълчен крак, какво? Да, ама знаеш как болеше. А знаеш как боли щупена и моята кост на 4 места е щупена. Знаеш какво е на 4 места? Айде пи мляко. Айде, останете, мъже и жени се грижат за те. Моля, никъде няма да ходиш. Муцане, моля ти се, никъде няма да ходиш. Ще ми се докой до туалетна, ще трябва нещо да стана. Ей, сега искам да се изкъпа. Ми момичетата ли ще ме заведат? Плюс това, до туалетна ми се ходи. 90 кг тежа. Но ти скоро 100 ще станеш. Ами ако падна, как ще ме дигнат, а? Хубаво, айде ще поседя малко. То е ясно, че Коки преувеличава, ама жал ми е за него. Няма как да го оставя. Калина, казах ти, получи да не ме търсиш. Остави ме. Просто в момента няма какво да си кажем. Защо си дошла тук сега? Имаме какво да си кажем. Да. И аз не се разведох. Ходих до Белгия, разведох се, искам да оправя нещата. Ама ти, чакай, но ти майтапиш с мен. Ти наистина... Не знаеш за какво става въпрос. Ти разбираш ли, че мене това въобще не ме грее. Не ме интересува, че ти си се развел. Мене ме интересува факта, че ти не си споделила с мене. Ти ме излъга. Не искаш ли да ми го кажеш това? Как искаш аз да продължа напред с човек, който ми няма вяра да ми каже всичко? Много я обичам, но не мога да преглътна лъжата й. Най-ме боли от това, че се съмнява в мене, че не ми се е доверила. И от тук нататък ти искаш аз да имам връзка с човек и да... Повече от връзка. Да имам семейство и деца и всичко там, да почна да града. Как да града върху това нещо? Добре, не може да се гради. Аз за това съм тук, Ясене. Моля те да ми простиш просто.
Обещавам, че никога повече няма да те лъжа. Да, то така се пощава. Точно такова нещо. Виж, наистина, според мен, в момента не искам да се виждам с тебе. Трябва ми почивка, искам да си избистря къла, искам да не мисля за глупости и да не мисля за това. Искам просто да ме оставиш на мира. Искам да... Не искам да искам да ме оставиш на мира, защото... Това ли е края, значи? Да, това е края. Защото трябва ни време, трябва ни почивка, а не знам, като се познавам, къв съм, не знам още дали ще го преглътна точно това нещо и просто моля те, отиди си, защото много се натоварвам вече, моля те се. Всичко ми е изтръпнало, всичко ме боли. Да, си там седи и се мота, причернявам ми вече от глад. Коки, не си да мрънка, моля те, наистина. Това не мога да слушам цял ден. Ма не мрънка ме, Митко, като ми е лошо, кажи какво да направя. Ами лягай, почивай си. Ми не ми е добре. Ей, сега не мога да излезна. Отиди играта ми, управи HDMI-а. Здрасти. Ей, Митко, леко, крака, леко. Това е някакъв странен чорап. Кой е това, Коко? Това не е чорап. Това, Дани, е гипс. Знам, че ти... Ау! Да проверя. На 4 места ми е щупен кръка. 4 места? Нормално ли е това да го правиш в момента? Вземи ми, дай едни куки за плетене, защото ми сърби. Цял ден кръка не мога да се почешам. Аз имам куки за плетене, защото... Ми откъде да знам, бе, Дани, бе? Моля ти се! Айде, стига сега и ти. Кой ми издаде, че бодирам? Откъде да имам куки за плетене, бе, момче? Тия две казвам, че ги купувам, не съм си ги плел. Айде, са. Един масаж, куки за плетене, некоя те почеша. Виж там, аз я... Ти да дори го мачиш? Да. Ако може, едно фрещче... Коки, айде поне това малко хъпни. Естествено, че ми е жал за Коко. Обаче, ако човек му се вържа на къл да му прислугва, няма отърване. Айде, виж там да направиш нещо, моля ти се. Бос. Да, ще взема. Къде ще бърш сяди тук сега? Имам работа, имам работа. Бобка, кръка ми е щупен на 4 места. Отидаш. Пускам ти играта и тръгвам. Много ми е лошо. Митко дойде да ми помогне. Много ми е лошо. И хубаво спотравам. Нищо казвам. Отидам си остават. Боби. Като знам колко как пранка, по-добре Митко да остане тук. Но аз си остана стата, за да не се засичаме. Няма смисъл да създам излишни напрежения. Сядай, че ми е лошо. Тръгвам, аз защо? Изгоних ли го? Какво направих? Айде, чао. Айде, отиди управи играта да поиграем малко. Нищо е възмени, казвам. Няма смисъл сега да се гледам на криво напрежение. Виждаш, че колко искат тебе. Значи, Митко. Добре, Дани е тук. Абе, не ме интересува кой е тук. Не ме интересуват вашите скандали. Не ме интересува нищо. Аз съм ти най-добрия приятел. Ще останеш при мене. Сам ли ще ме оставиш? Имам нужда в момента от теб. Лошо ми е, не ми е добре. Играта ще ми оправиш ли? Помолих те едно нещо. Не едно, до тук са 10 неща. Имам какво сега? В крайна сметка, колко ми е приятел, не мога да го оставя тук така. Момчета, това е тук място, където държат Гала. Ето имам план. Значи, ние сме тука.
Минаваме така, от тука. Някъде тук е Галя. Не съм много сигурен обаче. Колко човек са вътре, знаем ли? Около 10 човека. Около 10 човека са. Значи, действаме максимално стадитивно. Гледаме да няма жертви. Ако се наложи, знаете какво правите. Наложи и действаме. Тук съм Юричка. Спокойно. Е. Саш, е трон. Ти убила Никога, че... спокойно. А как не съм го убила? Аз го убих, аз го ударих, ти видя ли? Ти нямаш сила, нямаш сила да убиеш на това стига. Тига глупости, не си убила Никога. Жоро, направо не знам. Спокойно, вече сме заедно, всичко е наред. Много ме страх. Успокой се, всичко е наред. Много ме страх. Жоро,
Дали са живи? Да, но не са. Кажи се в колата. Кажи се в колата. Какво значи детски работи, бе? Ей, моля, цела на масата. Казах ти, бе, че не желая да създам лично напрежение. Хапвайте, пивайте, усетете ме. Добре, направих вечерата. Сложила съм масата. Ела поне от уважение. Липсваш. Айде. Ако искаш да си говори, смисъл просто... О, дивачи ги, дай спагетите. Май, ти харесха. Уникални. Колко специално с теб съм направила? Яш, веднага. Ще ям, чакай, че малко главата ми заболя. Ти ги посоля ли малко? Не. Казвай. Ти какво правиш, как си не, че по-стане? Какво да правя? На работя. Михаил, че какво прави? Имам малко работа. Съба не толкова. Браво. Тя пак доколко часа работи? И Калина, няма още. И тя хоста му е още. Да, ама доколко часа? Не знам. Ти спагети направо. Мисля, че не бъдем по-готини от моето майка и Стефания се състезаваха да готват, ама... Стефания ще бъде другото много ми липсва. Голяма партия, къси бяхме двете. И на мен ми липсва, ама заради някакви хора. Айде стига сега. Стига, че главата ме боли. Заради тебе станаха нещата. Заради тебе. Да, баби, ако не беше се отворил устата, сега ще се догласа. Никой казва, че не съм казал нищо на момче. Няма да се спрятал в моята къща, ясно ли ти? Добре. Лошо ми е. Не съм казал нищо. Хубава вечера, на всички извинявам се. Митко, къде тръгна сега? Тръгвам Митко! Се. Абе, чакай малко, бе. Гледай го. Я, чакай малко. Къде тръгна сега? В момента знаеш ли, че ти си дава стаята по найем. Ще дойде някой на твоето легло, ще легне. Хубаво ли ще ти е? Да, давай, не е моята стая повече. А ти, нали ти беше чупен кръка, бе? Как така прибяга? Ами, изчупен, ама от емоцията. Виж сега тук как ме нервирате. Айде, идвай да си вечеряме. Поредният номер. Айде, чао. Е, гледайте какво правите. Погледнете се какво правите. Браво, бе, Коко! Ами на мен кръка ми е щупен. Това не е ваша работа. Защо? За десети път оставяте Митко да си тръгне. Ми не ми е щупен кръка. На Йоана една приятелка, където учи медицина, ми направи гипса, за да мога да направя всичко възможно, а сме пак едно цяло семейство. А не Митко да ходи да ми живее по общежитията. Здравей. Какво? Имаш ли нещо общо с това, че съм бил в затвора? Аз да имам нещо общо. Беше затвора, защото направи опит за обир. Ще питам пак. Имаш ли нещо общо с това, че съм бил в затвора? Но защо са на мен ми задаваш такива въпроси? Някой ти говори тия работи ли? Че тръгваш мене да ме обвиняваш или... Откъде ти идват такива неща да говориш изобщо? Разбира се, че не съм била аз. Съжалявам, извинявай. Не мога, смисъл... Ще те разбера кой ме е предал. Просто съм побъркан по тази тема. Станало ти е фикс идея. Ще тръгна аз. Окей. Okay. Свиня. Изобщо не очаквах да ми зададе този въпрос. И какво да му кажа? Да, аз те прецаках. Трябва да се махна от тук. Накъсо. Ехо. Късо. Ама, бучаш ми! Ау! Какво става, какъв то гипс?
Не питай. На колко простите? Стига, стига, аз ще го изставя. Е, това става. Остави, че направо... Не знам как може да се правиш, колко са такова нещо. Утре ще стане нещо, никога не се права, не се права. А всъщност се опитвам да спаса едно семейство, което вече не е цяло, защото никого няма. И по този начин не трябва да ни разиграеш всички тук. И кой ти го сложи този гипс изобщо? Не обръща внимание, просто е тук вече, че не е дошло на колко простите. Бобка, стига да моля ти си. Бобка. Е, не давай сега стаята на Митко и да си останаме тук. Вие ще се задобрите. Моля ти се, Боби. Колко Митко сам взема това решение? Аз не съм го гоним. Добре, но ти се моля. Остави я сега. Стаята на Митко свободно ще се остави я сега. Остави я временно, пък ще видим какво ще стане. Айде, моля ти се. Бобка, стига, моля ти се. Айде сега. Писни ми от пънката на колко и от него те драми. И на мен също ми е много гадно, Митко, и на мен ми е приятел. Абе, пусти ме, момче, бе! Чуш, Добре, къде отиваш сега? Отива си стаята, не мога да слушам. Ама нали няма да даваме стаята? Дава се, точка по въпрос. Колко те се бъде? А вие какво правите? Защо не станахте да ми помогнете? Ти се ставаше само умре. Колко те си мъже, големи хора, се остави, къде ще оправят? Не се какво ще оправят? Какво ще оправят? Митко, така ли го оставате? На улицата? И какви приятели сте му вие? Никви. Знаеш ли какво? Искам да ви кажа само едно. Вие никога няма да бъдете истински приятели с който и да е било. И го доказахте днеска. Е, точно в този момент разбрах, че си заслужава да се боря за Митко. Защото той винаги ми е защитавал и ми е помагал, а тия какво правят? Нищо. Много поверам направо. Какво се случи? Ти видя ли какво даха по телевизията? Бе, остави ги новините. Те само си измислят. Да, казаха убийства, но си какво, пожари, линейки. Не знаеш така какво ще излезе. Ако тръгнат да ги разследват, ако разберат, че са те там, или... Жоро, какво ще стане? Какво, Жоро? Сега не сме го очаквали, но по нас не. Той е свикнал от тези неща. Ама, Галя, ако не беше излезла по-прем, ако се беше случило нещо, не. Добре, какво каза? Знам. Той не иска да остави тук 100% сама. Ама... Там, али трябва да се събира неговата хайка. Не знам, мога ли да бъде с него. Здравей!
Здравейте. Какво? Дълбявата сме ние. Влизайте сега, ще оправим нещата. Виж, Саша ни върви по вода. Слушай, всичко в нашия живот тук да нататък ще бъде перфектно. Този живот аз няма да се омъжа, ти няма да се жениш и това е положение.